Много хора обявиха Дубай за приключил, ето и моята гледна точка. Аз отказвам да повярвам, че този невероятно красив град с тази инфраструктура, гладки пътища без дупки, асфалт като стъкло и невероятен стандарт не само за богатите, но и за обикновените хора. Всяка сграда тук си идва с басейн, фитнес, чистота навсякъде, няма престъпност, няма кражби, оставям си лаптопа в колата без никакви притеснения. Кога това ще стане в България или пък в друга част на света? По-добрите и модерни сгради идват с барбекю зони, с площадки за игра на децата, като отново казвам, никаква престъпност, няма данъци. Всяка година все повече милионери от Англия и от цял свят семейства се местят от Канада, от Англия, от Австралия, от къде ли не. Убеден съм, че след като войната приключи, правителството отново ще се намеси, ще използват парите от петрол, туризма ще се възстанови, банките ще намалят лихвите и Дубай ще се върне по-добър от всякога. Както е казал Уорън Бъфет, купувайте когато всички се страхуват и продавайте когато пазарът е на върха. Аз оставам тук и всеки ден ще се наслаждавам на тези невероятни гледки.